Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте с Имате думата, вашите един час в ефира на вашата телевизия, където и днес продължаваме разговорите с вас относно събитието последните дни, относно всичко, което ви вълнува, относно и темите, които говорихме с вас в предишните предавания, разбира се, за тези, които не са могли да се свържат с нас, както и за актуалната според нас тема, а именно президентите. Тъй като от вчера се получи един задочен диалог между настоящия президент Росен Плевнелиев и избраният президент Румен Радев относно това кой как трябва или не трябва да определя състава на служебното правителство. Трябва или не трябва да има служебно правителство до стъпването на новия президент. От БСП, противно на абсолютно всякаква логика, твърдят, че се губи някакво време. Какво време точно се губи, след като президента Плевнелиев по конституция няма право да разпусне парламент и да насрочи дата за избори, изобщо не е ясно. Губи се някакво време явно в главите на самите БСП, но това си е техен проблем и не е нужно да се опитваме понякога дори да анализираме нещата, които се изговарят от техните трибунки, тъй като това често е невъзможно, тъй като и много малка част от тях са верни. Но въпросът е в президентите, а именно според вас, коя е вярната позиция? Трябваше или не трябваше да има плавно предаване на властта? Трябваше или не трябваше, тъй като една от основните критики точно на кресловците от страна на социалистите беше към президента Плевнелиев, че разделял нацията. Радев имаше възможност да се прояви като такъв обединител, да седнат, да направят един консенсусен състав на служебно правителство, но той явно няма това желание и казва, че което е негово право, между другото, разбира се, ще предложи свой служебен кабинет, след като официално стъпи в длъжност, т.е. след 22 януари. Темата с президентите е и много по-голяма от случващото се в последните дни, тъй като то ще мине и ще замине. 22 януари ще дойде бързо. Румен Радев ще назначи своя служебен кабинет. Страната ще тръгне към изборите. Ще имат своята конкретна дата, но не това е най-важното. Темата с президентите е важна и поради други причини, тъй като в последните дни отново се заговори едно абсолютно невярно клише, което всеки път ме очудва с глупостта си, а именно, че няма ляво и дясно. Не, напротив, има ляво и дясно и историята на България след 89-та година ясно го показва, тъй като паралелът между левите и десните президенти е толкова голям, толкова значим и прави толкова огромно впечатление, че когато кажете няма ляво и дясно, изричате една уникална щуротия и едно абсолютно безпочвено твърдение. Тъй като когато направим паралелите, ако от ляво стоят Петър Младенов и Георги Първанов, а отдясно стоят Жельо Желев, Петър Стоянов и Росен Плевнелиев, аз мисля, че е видно колко голямо значение има това, дали президентът е с лява или с дясна политическа ориентация и дали е бил подкрепен и излъчен от леви или от десни политически сили. Няма десен президент след 89-та година, откакто изобщо имаме президенти, няма десен президент, който да е призовал да дойдат танковете на площада и да смажат един мирен протест. Няма десен президент, който след края на мандата си, бидейки цял живот държавен служител или партиен функционер, да купува мезонети и хотели за милиони левове. Няма десен президент, който по-късно да се обогати от присъствието си във властта. Няма десен президент, който да е браконьерствал, да речем, по време на своето управление. Няма десен президент, който да се е занимавал с енергийни проекти и с големи шлемове, което не попада по никакъв начин в неговите правомощия. Такъв десен президент няма. Напротив, десните президенти са хора, които изключително достойно преминаха през своите мандати, изключително отговорно постъпиха към всичко, което трябваше да изтърпят и да свършат по време на своите мандати, и десните президенти всъщност показаха как се прави модерна проевропейска, евроатлантическа, прозападна или както искате да наречете политика. Така че има огромно значение кой е президент на България. Между лявото и дясното има огромно разделение и мисля, че в епохата на постистината тепърво ще разберем колко беше важно България да не избира ляв президент, но, както се казва, дано пък Румен Радев ни опровергае, въпреки че това е малко вероятно. Започваме днешния си разговор с вас на тема президенти и ще се радвам да чуя първия зрител в ефира и днес. Здравейте! Здравейте, добър вечер! Добър вечер! А мога ли да си дам моето мнение?
Разбира се, това е целта Така, на програмата. значи не трябва да има кабинет, който да бъде Слушаме ви. Колеги, прекъсна връзката. Дано успеете да свържете отново. За нашите удоволствие да чуем вашето мнение. Да чуем следващия зрител. Не, здравейте. Истината е само една. О. Слушаме ви. Викам, истината е само една. Има човек, който носи отговорност в момента. Казва се Росен Плевнелиев. Росен Плевнелиев, докато ние с вас си говорим, може и има правото и легитимната възможност дори и на вас да се обади и да се консултира с вас, и който вие посочите, може да го назначи за служебно правителство. Това е единственото нещо. Това е човека, който носи отговорност, и така трябва да бъде, и постъпва абсолютно правилно. Той като човек, от морална гледна точка, предлага на следващия президент, за да не се получават тия разминавания, да посочи кой иска да той да назначи, той ще му ги назначи. Толкова просто, аз не знам защо се политиканства. Другото, което искам да кажем, от много време, кога ще се разисква този въпрос за тия манипулации със съдебната система? Това е... Кои точно манипулации? Кои от всичките манипулации? Ало? Кои от всичките манипулации? Еми, манипулациите, че в България едва ли не сме най-корумпирани, че има един кръг от хора, които искат да си назначат и главен прокурор. И тия неща да се разяснат. Там участват в тая пропаганда и журналисти, и то на ниво национално радио дават такъв в други медии. Да, имаме дори той Лозан Панов. Той е човек, аз не знам защо не му се повдигне вече обвинение. Аз не знам за какво трябва да му се повдига обвинение на господин Панов. Всеки има право на мнение, всеки има право да заема позиция. Фактите говорят, и то изказани от президента Плевнелиев в национален ефир преди около две седмици, три, че България категорично не е най-корумпираната държава в Европейския съюз. Напротив, ние сме на една от страните с най-малки грешки и корекции по европейските програми, които всъщност показват какви нарушения имало или е нямало в процедурите. Така че, когато президента каже, че ние категорично не сме най-корумпираната държава, а напротив, неговите привърженици, част от които подкрепят тезата за най-корумпираната държава, стъпват върху глинени крака. Мисълта ми беше и друга, че не може да обявяваш през цяла България от такова високо ниво съдийско, че държавата си има, мафията си има държава, и да не обявиш кой е. Всеки, който прикрива някаква престъпност, самия той е престъпник. Това имах предвид. Да го питам той Лозан Панов. Кой е мафията и кой е държавата? Нека каже, аз съм съгласен, и вие в това отношение сте абсолютно прав. На мен също ми писна от клишета без съдържание. Когато кажеш мафията си има държава, искам да видя кои са тези мафиоти и как точно те имат държавата. Когато кажеш, както вчера един зрител се обади и каза, не виждате ли колко се краде в момента от обществени поръчки? Кои обществени поръчки? Кои са тези ударни обществени поръчки? Колко се краде от тях? Кой ги открадна от тези пари? Познавате ли го? Дайте да видим, да установим, и ако някой краде от обществени поръчки, нека всички отговорни за контрола по тази дейност, както и за отговорността, която би трябвало да носи и администрацията, и усвояващите тези средства, да си свършат работата. Никой не говори за това, че живеем в перфектна система или че корупция няма, но това, че сме най-корумпирани и че масово се краде, са изпълнени с нулево съдържание клишета, и всеки, който не постави конкретни факти на масата, всеки път, когато изговаря тези неизустени фрази, за мен е просто празнословец и нищо повече. Да чуем следващия зрител. Здравейте. Отдели ми изключи телефона, извинявам се много. Значи не трябва да има предсрочни избори, служебен кабинет също, защото това са харчове на държавата. Трябва да се изчака новия президент да си поеме поста. Значи той го вижда много успешен, защото той владее въздух, земя. Ще бъде много добър пример, президент, грешки, извинявам се.
А пък реформаторския блок, те си го заслужиха. Просто само купат времето, протакат. След това искам още един въпрос за програмите, за парите по проектите, които се дават от Европейски съюз. Да се направи на всички, да видят кой какво е направил, кой е откраднал, къде са парите, надписва се, краде се. Наистина има голяма корупция. След това съдебната система. Колко дела са под масата, колко съди и прокурори са взели парички. Тези богатачите да върнат всичко на държавата, да видите как държавата ще се оправи. След това земеделието, земеделска продукция, да си изнасяме вънка, Европейски съюз, Америка, Русия, земеделието ще издигне България. Всички като се захванат. След това болниците. В болниците е страшно, страшно е. Аз съм сяла в болницата, в реанимацията, нямат медикаменти, нямат тега, нямат нищо. Страшно е в болницата да се помисли за здравеопазниците, а не само да крадат парите. След това пенсионерите, бедните хора, самоубиват се, бесят се. Какво да ви кажа? България върви назад, 2017 година ще даде още по-тежка, още по-трудна. С земетресения, с пожари, с бедствия, с, не дай си Боже, атентатите има в България. Запомнете го това. Разбирам всички ваши притеснения, но в крайна сметка, първо, статистиките категорично опровергават твърденията за крайна бедност и за чак толкова големи проблеми. Проблеми има навсякъде, но България, нека никога не го забравяме, е страна, която е горд член на най-големия отбранителен военен съюз за света и горд член на най-успешната и голяма политическа и икономическа общност за света, а именно Европейския съюз. Ние сме част от най-доброто и най-хубавото место за живеене в света, което има най-добри условия за живот и най-висок жизнен стандарт. Най-ясни правила и най-цивилизована и демократична среда, в която човек да живее и да реализира своите възможности. Най-ясно съм, че имаме много проблеми, както и съм наясно, че това черногледство ми е непонятно, то е дълбоко невярно, всички видове данни го опровергават, съжалявам, че се чувствате по този начин и наистина е редно това, върху което тук нататък трябва да се фокусира действително политическата класа, а и медиите, които са част от целият този процес, четвърта власт в крайна сметка, е изграждането на национално самочувствие, което да стъпва върху реалностите, а не върху абсолютно нереалните и безпочвени твърдения, че ние винаги сме най-зле, че всичко е ужасно тук, че хората са чак толкова бедни, което не е вярно. Просто не е вярно. Знам, че може да звучи като ерес. Знам, че някой пенсионер, който взима в момента 200 лева, за което много съжалявам, сигурно не се чувства много добре, чувайки тези неща, но е факт, че ние категорично не сме най-бедното общество. А от това, което казахте за земеделието, проблема с земеделието е, че субсидирайки земеделието и изнасяйки тази продукция, ние всъщност субсидираме и спонсорираме чуждите потребители, тъй като субсидията, целта е да подкрепи производителя и да може той на конкурентна цена да си продаде продукцията. Тоест, ние субсидираме това да изнесем ефтино зърно, ефтини зеленчуци или ефтино месо навън и да го предложим на по-конкурентна цена на чуждия потребител. Така че промяната на профила на земеделието в последните години и възхода на така наречените зърнари води единствено до това, че ние с 3/4 от нашата продукция субсидираме чуждия потребител, което не мисля, че е нещо много положително и не мисля, че това е посоката, в която трябва да се развиваме от тук нататък. Да чуем следващия зрител. Здравейте! Ало! Здравейте, слушаме ви! Искам да ви кажа една стара поговорка, че по повод социалистите и техните претенции, че лайняни гащи със студена вода не се перат. Щом са толкова горди със своята столетница, защо не поемат отговорността за нейните дела през миналото време, което е било? Нямам представа и това най-вероятно никога няма да се случи. Знам, че няма да слушай. И още нещо. Какво значи ВМРО? Вътрешна Македоно-Одринска революционна организация. Така. А българско ли е това? Доколкото знам, тогава да, тя затова е вътрешна, но целта е била да се освободи Македония и Одрин. Тогава Георги Димитров и другите са продали Македония и Южна Тракия. Но това е Велико Македонска революционна организация. Какъв е тоя Каракачан? Какъв е тоя агент Иван? Който се е сдружил с негова милост рецидивиста, който се биеше по улиците? Волен Сидеров.
Кой човек ще го съдат 4 пъти само на пробация? Един обикновен гражданин ще го вкара в затвора на втората пробация. Въпросът, господине, е не кои са тези хора, а кои са хората, които гласуват за тях. Защото в крайна сметка така функционира демокрацията. Всеки има право да се кандидатира за всичко. И ако се намери хора, които да гласуват за него, да се класира там на тази позиция. Кои са хората, които гласуват за тях? 500 000 гласа на последните избори. Абе, 500 000 са на последните избори. Ще ги видите на следващите избори колко са, колко ще бъдат. Защото още завчера се скараха. Защото Валери Симеонов ще се осъзнае с кой съм фанал. И Каракачанов, и Волен Сидоров са като магистрални курви. Кой тир спре, те се качват и заминават с него. В коя коалиция не са били? И Волен Сидоров, и Каракачанов. Единственото, което искам да ви помоля е да използвате по... естетични фрази, тъй като за да не ставаме спонсори да не ставаме спонсори на бюджета, но... Като слушам тайните речи, понеже следа изкъсо нещата, като слушам тайните речи и на Дямбарски, и на Волен Сидоров, и на другия случилата там до него, да го съди Чукало, и те са също нецензури. Те също обиждат българския народ. Те едат моите пари. Това е безспорен факт. Да, за да може да взимат заплати, те и да едат и асасират. И въпреки това, 500 000 души гласуват за тях. Как си го обяснявате? И съдиите така си избрахме. Сега става на въпрос за примерно за двамата машинисти, може и да ги не пуснат от ареста. Ама почти е, брате Галеви. Искам да има закон, който пуска престъпника да влиза на неговото место после, ако не може да го намери. Ще дойде време и народа ще стане. И ще им е големо теглото. Този път няма да си държат чантите на главата и да едат бой с пластмасови шишета. Народа търпи до едно време. Разбирам ви, но в крайна сметка избори имаше само преди месец и половина и там народа като стана, видяхте какво се случи. Румен Радев получи над 2 000 000 гласа, 500 000 гласа получиха така наречените патриоти. Ще ги видим на парламентарните. Разбрах ви, да, парламентарни избори ще има април месец, така че най-вероятно тогава ще видим какви ще са резултатите. Да чуем следващия зрител. Здравейте. Да ви помоля да си намалите звука на телевизора и да говорите за слушалката. Ало? Слушам ви. Господин Харизанов, искам да споделя едно мое мнение. Не знам дали съм прав, но при случай, че президента по една или друга причина даде своя пост, примерно за смърт или подаде оставка или импичмент, неговите функции се поемат от председателя на Народното събрание. От вице-президента. Ако обаче при създалото се положение имаме избран президент, значи спокойно в случая президента може да си подаде оставката, остават му няма вече и месец и функциите поема новия президент. Тогава отпадат всичките тези камбури. Просто негатива ще остане, да, наистина ще остане за Плевнелиев, но ще се успокоят нещата. Така си мисля аз. Но дали съм прав, кажете ми вие. Тези дни се наведиха много конституционалисти. В крайна сметка не забравяйте, че има институцията и на вице-президента. И в крайна сметка за това ние избираме вице-президент. Така че не съм до края убеден, че ако титулярният президент подаде оставка или бъде отстранен от своя пост, нека не обсъждаме други хипотези, функциите му автоматично се предават на председателя на Народното събрание, има институцията и на вице-президента. А пък и не виждам защо, заради това, че Румен Радев от една страна нарича участниците в политически процес политически актьори. Това е една много тънка ирония, която не му прави чест. То от своя страна е политически аматьор. И да нарича политически актьори, хора, които са създали огромни политически партии, които от години се явяват на избори, които са участвали няколко пъти в управлението на тази държава и са показали какво могат, и то е оценено от избирателите, те при всички случаи не са политически актьори. Сигурното е, че господин Румен Радев е политически аматьор. И ако може някакъв съвет да дадем към него до момента, в който стъпи в длъжност, е да контролира по-добре своя екип и да се въздържа от такава ефтина ирония, тъй като тя не му прави чест. Това в никакъв случай не ме безпокои, разбира се,
но би трябвало да безпокои него самия. Разделяме се за кратки реклами, след което продължаваме с втора част на нашия разговор в Имате думата.